čakali kakvi malo efekt. Sekunda. Да благодарим на Калинчо и да продължава същия дух да свири и да радва хората. Живеем във време, в което даже е трудно да предаваме спомените си. Ето защо всяка една съхранена традиция е стожер на националното самосъзнание и самочувствие. Нека този празник бъде прекрасен спомен, който да предадем на наследниците си, заедно да празнуваме, но и заедно да споделяме и трудностите в бъдещето. Нашите поздрави днес са отправени към всички жители и гости на село Любеново, които със своята всеотдайност обновяват селото и милеят за неговото бъдеще. Честит празник, уважаеми дами и господа, гости и приятели, с пожелание за сила, повече вяра, сговор и благополучие. Денят, който носи радост, настроение и надежда. Честит празник! А сега е време да поканим първите си гости, които ще се представят на нашата сцена. Да посрещнем и се насладим на танците, на танцова формация, майките на Гидо, град Никопол и професионална танцов състав, град Плевен. Аплодисменти! Me lleva a su